Здравейте, приятели! Днес съм тук, за да ви разкажа набързо как тази технология е открита. Всичко започва в средата на 70-те години, когато американски военни учени имат проект и им трябва нещо, което да удължи живота на хората, работещи в подводниците. Да им удължи живота и да им подобри здравето. Така технологията е открита и 10 на години по-късно, в средата на 80-те, проекта спира и човека, който открива технологията, я разработва, излиза на пазара и започва да търси маркет за тази технология. Така се среща с Дейвид Шмидт, който днес е бащата на LifeWave, компанията, с всички тези пачове, и който всъщност разработва маркетинговата система за разпространяване и продажби на LifeWave и на специално на тази технология фототерапия. Така, лепенката X39 е перлата в короната във всичките продукти на LifeWave, тъй като тази лепенка активира стволовите клетки. Самата лепенка сама по себе си тя не го прави, но е част от процес, който се нарича фототерапия. Какво означава това? Това означава следното. Нашето тяло излъчва инфрачервена светлина. При контакта с лепенката, тази светлина рефлектира обратно вътре в тялото, се отразява и това предизвиква всъщност повишаването на енергия и на всичките процеси, кръвообращение и всички жизнени процеси започват да се движат и да се извършват много по-активно. В самата лепенка има естествени вещества, органични вещества, като захариди и вода. При контакта с тялото и нашата инфрачервена светлина, тази светлина се рефлектира обратно и това е, което предизвиква от активирането на стволовите клетки. Стволови клетки имаме естествено произвеждане си, тялото си ги произвежда от гръбначния стълб и от пъпната връв. И те не са активни след 35 годишна възраст. Тоест, тяхната активност намаля с 50%, когато човек навърши 35 години. Ето тогава започват вече проблеми с очите, проблеми с ставите, проблеми с кръста, стомаха и така нататък. А след 60 годишна възраст, активността на стволовите клетки намаля с 90%. Именно това е процеса на стареенето. Когато аз започнах да ползвам тези лепенки, аз нямах идеята, че искам да изглеждам по-млада или по-хубава. Не, изобщо никога не съм се стремяла към такива неща. Аз съм си окей с това, което е в различните етапи от живота, но аз имах болки в десния глезен и в дясното коляно. По-късно 20-та година, октомври месец, имахме катастрофа и лявото коляно също ми пострада. Много ми беше трудно, защото при така доста активен спортна активност, доста добра си водех. В един момент трябваше да спра и да тичам, не можех да правя упражнения, много ме болеше левия глезен, не може 50 метра да мина. И една приятелка ми ги предложи, една англичанка, и тя ми каза, защо не пробваш? Викам, ще пробвам. И като типична българка, доста песимистична така в началото, викам, глупости, дрън-дрън, но си взех един пакет и ги пробвах. И наистина почувствах облегчение много осезателно, още първите, не знам, 1-2 дена, просто почти веднага. Но това, което се случи при майка ми, защото тя дойде същата година, ноември месец, 2020, в рамките на 3-4 месеца тя преживя много големи промени. Тя взимаше по 8 лекарства на ден, в момента взима по 4. Толкова неща при нея се промениха. Така, ако искате да знаете повече и как може да ги ползвате, как може да се запишете, пишете ми на лични съобщения, ще ви дам информация. Лепенките нямат странични ефекти, имат минимум 1 месец гаранция, зависи как ще се запишете. Ако си ги вземете като дистрибутор, се запишете и си ги поръчате, имате 1 месец гаранция. Но ако ползвате преференциалната програма, която е за преференциални клиенти, имате 3 месеца гаранция. Така че имате 2 варианта. Разбира се, може и като клиенти на дребно, но не ви го препоръчвам, тъй като финансово не е така изгодно. Пишете ми, ще ви съдействам. Радвам се, че мога да помогна. Радвам се, че ги открих тези лепенки и съм се зарекла
Господ да ми помага, но докато съм жива няма да ги спря, особено пък за майка ми. Желая ви всичко добро, хубав ден, бъдете здрави, бъдете щастливи. Чао!